19 декември. Индивидуално отговорни. Но да изпитва човек себе си. 1 Коринтяни 11:28. Този свят е училище за обучение и великата цел на живота е да станем годни за онези славни жилища, които Исус е отишъл да приготви. Нека помним, че тази подготовка е индивидуална работа. Ние не се спасяваме в групи. Чистотата и предаността на един няма да компенсира липсата на тези качества в друг. Всеки случай трябва да подлежи на индивидуална проверка. Всеки от нас трябва да бъде изпитан и намерен без петно или бръчка или нещо подобно. Живеем във великия оригинален ден на умилостивението. Исус сега е в небесното светилище, правейки умилостивение за греховете на своя народ, и съдът на праведните мъртви тече почти 40 години. Написано през май 1884 година. Не знаем колко скоро случаите на живите ще започнат да се разглеждат пред това съдилище, но знаем, че живеем в заключителните сцени на земната история, стоящи сякаш на самите граници на вечния свят. Важно е всеки от нас да се запита: как стои моят случай в небесното съдилище? Ще бъдат ли заличени греховете ми? Имам ли дефекти в характера и така ли съм заслепен за тези недостатъци поради обичаите и възгледите на света, че грехът не ми се струва да е толкова противен на Бога, какъвто е в действителност? Сега не е време да позволим на ума си да бъде погълнат от земните неща, докато само от време на време мислим за Бога и едва слабо се подготвяме за страната, към която пътуваме. В типичния ден на умилостивение е било нужно всички хора да смирят душите си пред Бога. Те не са засягали душите на другите, но работата е била между Бога и собствените им души. Същата работа на самоизследване и унижение се изисква от всеки един от нас сега. Скъпоценни, златни моменти, които трябва да се прекарват в търсене на вътрешното украшение на един кротък и тих дух, се пропиляват в украсяване на облеклото и в други дребни неща, изобщо несъществени за утехата. Живеем във важна и наситена със събития епоха. Почти сме у дома. Скоро многото жилища, които нашият Спасител е отишъл да приготви, ще се появят пред очите ни. Сега може да имаме в сърцата си радост и мир, който е неизказан и пълен със слава. И скоро при идването на Христос наградата, която лежи в края на християнската раса, ще бъде наша за наслада през вечните векове. Знамения на времето, 29 май 1884 година.